Тук ще видим петима български вратари. Винаги отбелязваме подобни факти. На първо място обаче, след така ожесточена борба, Мартин Луков за втора поредна седмица, стража на Локомотив Пловдив, който в последните няколко седмици вече спечели отново своето титулярно място, след като в първият двубой от сезона, ако не се лъжа, бе на резервната скамейка. Индекс от 4.03, 4 спасявания, 3 пресечени центрирания, суха мрежа, заслужено първо място за Мартин Луков. Ти имаш възможност дори да коментираш двубоя. Ти да говориш с него, така че доста добре може да си поговорим за Мартин Луков. Колко сериозно бе неговото влияние за победата, гледайки тези числа и като цяло представянето? Ами, със сигурност мога да кажа едно. Аз харесвам Мартин Луков като вратар, като човек. Наистина трябва да отличим неговите качества, защото освен присъствието му на терена, лидерските качества, ние трябва да оценяваме тези неща, защото комуникираме с тези хора. И Марто Луков показа наистина с подобни изяви, че неговото място е на терена. Той трябва да бъде титуляр. Разбира се, при вратарите няма как да пуснеш повече от един, но той си извоюва титулярното място. Изчака търпеливо с този период, в който бе на резервната скамейка. Казваше се, че не е във форма. Просто в момента няма как да не кажеш, че този човек наистина е основен футболист на Локомотив Пловдив, лидер на отбора, заедно с Митко Илиев. Видяхме го и на терена, как и в трудните моменти, когато Беро имаше превъзходство, точно от негово спасяване, няколко минути след това пък Локомотив Пловдив стигна до първия гол. Така че неговия принос наистина бе огромен. Поне три чисти ситуации той спаси за Берое и бе с фундаментален принос за победата. Не случайно бе и избран за играча матча. Със сигурност едно от тези спасявания ще видим малко по-късно в хода на днешното предаване. Да обърнем внимание все пак и на хората, които застанаха след него в топ-5, тъй като Петър Дебърлиев пък е човек, който спаси дуспа в хода на двубоите, и ако не бяха двата гола, които Хебър допусна, може би щеше да се конкурира, дори да беше на първо място спрямо Мартин Луков. 4 спасявания, едно пресечено центриране за Петър Дебърлиев, плюс отразената дуспа, за която споменахме. Анатолий Господинов, Александър Любанов и Янко Георгиев допълват топ-5 класацията. Можем ли да обобщим, че българските вратари са справили на добро ниво в хода на кръга? Много ми харесва, когато има български вратари в топ-5, защото българската вратарска школа е доказала, че е добра. Заслужават тези момчета и петимата са много добри вратари. За Петър Дебърлиев, понеже спомена дуспата, за мен тя си беше спасена дуспа. Добро изпълнение от Тонислав Йорданов. Добра реакция на Петър Дебърлиев, така че трябва да го поздравим. Факт е, че Хебър в момента е в такъв състав и в такова положение, че Дебърлиев ще има много работа и в следващите мачове. Колкото за Анатолий Господинов, Сашо Любенов и Янко Георгиев, те са доказали във времето, че притежава доста на качества. Янко Георгиев с 5 спасявания. Нормално в матча с Левски той бе подложен на доста сериозен натиск. Анатолий Господинов и Сашо Любенов с също добри изяви. Сашо Любенов нямаше чак толкова работа в срещата с Септември, но тези центрирания, които той успял да пресече, със сигурност някои от тях, ако не се бе намесил, може да се окачествят като опасни. Така че и тяхната роля няма как да не се отличи. Повечето от вратарите ще ги видим и сега при нашите предложения за най-добри и атрактивни спасявания на четвъртия кръг. Затова, уважаеми зрители, нека се насочим натам. И започваме с Мартин Величков, младия, изключително талантлив вратар на Спартак Варна, който направи едно много добро спасяване при удара на Галин Иванов в двубоя между Соколите и Славия. Твоя коментар за качеството на тази изява, която сега ще видим и ние и нашите зрители, колко солидна бе тя и колко впечатляваща също така. Мартин Величков показа още като беше в етър, че разполага с добри качества, въпреки че може би да не е най-високия вратар на света, все още е млад, трябва да трупа опит, но виждаме в този случай как се разтегна максимално, реши да се подсигури един вид, защото и от това повторение видяхме, че удара може би нямаше да влезе в неговата врата, но вратарите нямат право, когато
не се чувстват сигурни, че топката ще излезе в аут, да не се намеси. Доколкото видях и рикошет, мисля, че се получи тук или бе много фалцирана топката от Галин Иванов. Но наистина много добро спасяване, силен удар от далечна дистанция. Убеден съм, че всеки треньор на вратарите би отличил това негово спасяване. И трябва да кажем, че вратарите на... Хайде, не по-малките отбори, на отборите, които са, да кажем, новаци в лигата, са привилегировани в кавички да имат много повече такива шансове да се намесват и има да и много работа, да. Такива рефлекси. Янко Георгиев е второто ни предложение. Едно от многото негови спасявания в двубоя срещу Левски. Подбрахме едно такова при удара на Марин Петков в началото на второто полувреме. И там Янко Георгиев демонстрира добър рефлекс. Твоя коментар за тази намеса. Това вече е още по-качествено, мога да кажа, спасяване, поне според мен. Не съм специалист по вратарство, но факт е, че удара бе точен, много опасно изпълнение от Марин Петков. Много остър също така. Много остър, може би не чак толкова сериозна бе и видимостта, която Янко Георгиев имаше, диагонален удар. Единственото, което тук му помогна, може би, че топката бе на сравнително удобна височина за вратаря, поне според мен. Това му помогна да спаси, но виждали сме много подобни изпълнения, които са завършвали с гол. И от страна на Марин Петков също подобни удари. Но за пореден път Янко Георгиев показа, че има много висока класа, която продължава да дава дивиденти с екипа на Крумоград. Колегите ни показват Мартин Луков, затова предлагам да се насочим и към неговата намеса. Признавам си, за мен поне, може би, най-впечатляващата в хода на този кръг, но твоя коментар, ти имаше възможност вече да изкоментираш и наживо, но сега вече след няколко дни, в които имаш отново възможност да я видиш, какво ти направи впечатление при тази страхотна намеса на Мартин Луков, която ще видим сега в началото на второто полувреме. Стана въпрос за ролята на Мартин Луков тук, ако не се лъжа, малко след това падна и гола за Локомотив Пловдив. Така че още, това е още един признак колко важна е била намесата. Ако е много хубава дума, която обрисува ситуацията, но ако тук той не се беше намесил, значи щеше да завърши по много различен начин. Много съм слушал Данчо Господинов, когато е бил тук. Поздрави на него. Защото няма какво да си крием. Доста сме научили и ние от него от работата на вратарите. И бих казал това, което той доста често казва, макар и не точно да го цитирам. Правилен подход с дясната ръка. Прословутата обратна ръка. Абсолютно. Тук нямаше какво грешно да направи Мартин Луков, според мен. По точния начин успя да отрази този удар. Топката щеше да отиде в вратата. Наистина спасяване, което е с много сериозна роля за крайния резултат върху срещата. Докато видяхме спасяването на Янко Георгиев, да, Левски спечели. Тук обаче Локомотив Пловдив победи благодарение на добрите изяви, в случая това спасяване на Мартин Луков. Наистина много красиво за наблюдаване, спасяване от Мартин Луков. Уважаеми зрители, гласувайте за това от трите ни предложения, което ви е харесало и впечатлило най-много в следващото предаване Героите на кръга. Ще можем да ви кажем и кой е победителя. Сега обаче, без да губим повече време, се насочваме към най-добрите бранители на четвъртия кръг.